Качваме се на връх Венера. Долу е пълно гори, напътни гори. Да изкачат на върха. Доста е стръмен, но времето е приятно. Почвата е много подходяща за каране. От тук се вижда като на длан цялата долина. Ето я Карловската долина. Отсреща е Стара планина. Нашите момчети и те се качиха тук. Жабата и той, виж го къде е, стига ръце горе на върха. Чакаме пак човек да дойде, ама къде е, не зная. Го там. Сега продължаваме от тук към ония Балкани. Тук стана задръстване. Веселко. Идват нови и нови мераклии отдолу. Попълнен е пълен. На върха няма много място.